Така, до всички, които използвате ето такъв Opel, шофирате, дали сте собственик, дали просто някой ви го е дал да карате, става следното. Шофирате и изведнъж опитате да превключвате скорости, лоста се движи свободно. Дали искате да включите скорост някоя или искате да мените на свободна, лоста тръгва свободно да се движи. И сте на скорост, примерно, и какво правим? Натискаме седнител и спираме. И го гасим на скорост. Така, става следното нещо. Жилото, което отговаря за включване на скоростите напред-назад, се изважда от самия лост. Не това, което чрез което движим лоста наляво-надясно и избира срещу коя скорост, а този, който реално включва скоростите. Сега, ето къде се вижда жилото, реално, сега ще дръпнем малко маркучите. Ето това е жилото, където се захваща за лоста. Така, виждате как сме хванали две опашки, ето тук, за да могат да държат, реално, ето те се виждат, да държат жилото притиснато към лоста, за да може да приберем буса. Така, сега ще ги срежем. Този накрайник излиза свободно. Като го махнем от тази страна, самата броня се държи малко по-отзад с едни скоби. Тази скоба се дърпа нагоре. И по този начин освобождаваме бронята. Те са като ламаринки. Имаме на това жило. Това е всъщност това, което реално трябва да извадим. И ето тук е другото. Отстрани. На другото жило малко е трудно, но реално приличен достъп, макар че има тръби и едно друго маркучи. Но все пак на пътя успяхме да сложим две опашки, за да можем да приберем буса. Откачаме там. Долния, мисля, че имаше бутон на другото жило, имаше един бутон, който се натиска и се дърпа. Като го извадим, ще видим, понеже е трудно да снимаме в същото време. Това е от тази страна. За да сменим жилата, от тази страна трябва да развием тук два болта и от другата страна също има два болта. Сега ще извадим маншона, той беше на щипки, да. И ще трябва така леко по диагонал да излезе. Тук имаме един кабел, който трябва да махнем. Ще махнем тази кора, за да можем да видим къде минават жилата, да ги извадим от тук. Така, тук е на щипки. Сега, общо взето, дърпаме нагоре, махаме буксата и изваждаме тази кора. Ще пусна телефона за малко да мога да го извадя и ще огледаме как са жилата. Сега налага се да свалим тази ламарина, тъй като ще пречи да извадим тези монтажни планки за жилата. Сваля се, не е толкова трудно. Има един болт и тук отзад, който я държи. Една гайка тук и на този чоп и на този чоп тук има ето тези контрашайби, които се скъсаха привадени. По принцип има два здрави захвата, няма как да ги сложим, трябва да вземем нови. Не могат да излязат веднъж като се набият. Това е сега. Тези жила излизат лесно. Две отверки така, напъвате и излизат. Това излиза, никакъв проблем. Сега ще дръпнем тези пластини и реално тук освобождаваме жилата. Следващото нещо, което трябва да разгледаме хубаво е да видим как преминава тук през купето. По някакъв начин ще е хванато, но все още не сме го разбрали. Ще видим и отдолу. Има някакви щипки. Ще видим как реално излизат, като освободим двата края. И мисля, че това трябва да идва насам навътре, но може и да е нататък. След малко ще го разберем. Така, всичко е направено много тясно. Сега, тук като надигнем маншона, виждаме два болта с гайки. Развиваме гайките. Помнете, че жилата са наредени на такава страна, че са в задния край забодени. Лявото жило е това за ляво и дясно хода, а за напред-назад седи от дясната страна. Отдолу вече сме откачили всичко и би трябвало само да дърпаме. Но да, сега ще слезем и отдолу да поведем хубаво жилата и общо взето ги издърпаме към купето. И така, ето ги извадени. Ето как седят реално. Тук се виждат дупките, където влизат в болтовете. Нищо сложно. Сега тези скоби бяха раздясали малко, трудно излязоха. Сега седят така. Понеже там е доста тясно, пробвах да ги вадя нагоре, не става, значи когато са набити, сега няма ги набивам, взимате една и така отверка, нещо по-плоско може да е, вкарвате така и започвате да дигате нагоре от едната страна, полека това нещо се завърта така и излиза.
така че право нагоре не излязоха с усукване на страни. Ето как се вади и този. Това се натиска, за да може бутонче, за да може да освободя щипите и да излезе по-лесно. Тук това е проблемната реално, то се вижда как е малко смачкано. Няма нищо друго, освен пластмасата, която по някакъв начин направена да штракне в самата ябълка. Ето другия край, който работи. И така, продават се едни планки. Така, представете си, че това е ябълката. Така, влиза. Ето така влиза в ябълката. Има една планка, която реално идва така отгоре, заобикаля надолу и с процеп хваща ябълката отдолу. Тоест става е така и не позволява да излезе живото нагоре, но ние ще ги сменим за всеки случай, те ще ги запазим. И това е. По обратния път слагаме всичко и би трябвало да има някаква регулировка все. Това мисля, че е регулировка. Трябва да видим как реално как се прави. Това се дърпа, ще мисля, че нагоре и да, това ще трябва да излезе. Тя пластмаса излиза, доколкото знам, наобратно и оставяме лоста в средно положение на свободна, така че живото да остане свободно навсякъде. Самия лост си фиксира в средно и тогава штракваме тази пластмаска, за да може да центрираме хода наляво и надясно. И това е като цяло.